ste svetlica, da se kumička ne. Ja še sam kumica. Ne, ne, ja. Ja še sam. Ja še sam kumica. Ne, ne, ja še sam kumica. Ne, da odime na barata. Kupite se u mene, tam ste kumičko ne. Ajde, je lato. Ajde da vidite kuklite, kakvi hubavi sam gdje umesila. Ajde, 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 što mi razdam sega po jedna. Ajde, te ti kuklo, te i na tebe kuklo, te i na tebe kuklo, ajde da ideme na barata, tam še pustkame zalcite. Ajde, ajde. Sada še gdje pustilo prekata, gdje da pašte. Кой залък излезне пръв, тая ще ако бъде комица. Иди да ги пускаме. Отиваме сега у вас, да ни правиш купар. Айде с мене, Томи! Айде! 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 Ай, тук е зъбичката, тук е зъбичката. Дръжи ти лъжи. Богом кумице! Богом кумице! Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 15-2-1-0-57. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния-България. Програма Интеррег VA Румъния-България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.